сме съгласни в Харманли и на територията на България да има бежански центрове, населени от афганистански пришълци. И това ще бъде некомпромисно. Тя е била първата страна, която се е противопоставила срещу османското нашествие още при хан Тервел. Така че днес сме длъжни, неговите потомци, да докажем, че също сме готови да си пазим родината от нашествениците. Бижанския регистрационно-приемателният център в град Харманли да бъде затворен и изнесен на границата. По най-бързия начин да бъде прекратена обществената поръчка за доставяне на допълнителни фургони в РПЦ-то. Давам думата на господин Джарепов. Здравейте. И съм бивш съветник на районно управление на МВР. Аз човек пръчна, те наречените бежанци. За мен това са нашественици. Това е и нищо друго. Първото нещо, което направих е да дойдат 200 човека. После още. Аз питам до кога още? Докато ние сме 5000 българите в града и те станат 5000. И после какво става? Става, че те ще наложат тяхните правила, тяхната игра, тяхната религия и ние ще бъдем отново втора ръка хода. Тоест, нас ни очаква ново пробване. Сам не знам как е за вас, но аз лично не се чувствам горд с това, че съм българин и в 5 часа пред определение макулу, които не знаеш на какъв език говоря. Другото нещо е, ако знаете, в Германия станаха доста събития. Кьол, опипване на жени, масово изнасилване и всичко останало, каквото може да ви се случи и на вас, благодарение на присъствието на тези високо цивилизовани, в кавички, хора. Така, този, който се гръмна или се взриви с раницата в Ансбах, това е Бавария, Германия, името му е Мохамед Далил. Колко от вас знаят, че той е бил тук в нашото, те наречено РПЦ, т.е. регионален приемателен център? Колко хора знаят? Никой няма да знае. От може да ви кажа, че тук стоят хора, които после се взривяват. И аз си мисля, че при цялото ни несъвършенство като хора, които сме се събрали тук, единственото нещо класното, което нас ни интересува, е да се запази града и децата, които вдигат сега гордо българското знаме, след 20 години не ходят с наведена глава ей така, а да могат да кажат гордо, аз съм българче. Аз мога да кажа, освен искането си за затваряне, защото нямам намерение да преговарям отворен, затворен тип. Определена личност, лице от женски пол казва, ами тези, които пришълците дойдат, ще ви подобрят генофонда. Ами какво да ми подобряват на мене или на вас? Така, генофонда какво значи? Е, много от вас не знаят, но най-старото златно съкровище, обработено, т.е. някой има интелект да го обработи, се намира на територията на днешна Варна и от траките. Това е най-старото злато в света. Най-старата писменост в света е пак принадлежаща на население, живеещо на тази територия, където нашите гени отиват 2000 години назад. И нас трябва да ни е срам, че ние сме българи. Срам ли бе? Еми тогава ви питате, да живее България, ни дайте спа! Да живее България! Да живее България! Па дайте българи, че сте българи! Ни дайте спа! И съм може живот, и шоу! Става 25 години! Е шоу! Това нещо се завоюва и се завзема. А на споро дошъл забил меч, казал това. Да, нарисква и на беженците. Как ти ме срам, бе? Да влечи се главата. Не говоря за вас, говоря по принцип. Защото емоцията ми дойде много. Но ние сме ги търпяли. Аз съм бил там. От бисер от наводнението. Три камиона съм им товарил. Аз съм ги занесъл да се топлят. А те не харесват нашата българска кухня. Искали си тяхна. Като си искат, get back, обратно. Кой от където дошъл? Пришълците вън. Няма място. Она
ислямски и мюсюлмански протести. Нашата нация е създадена от християни. Нашата държава, т.е. Австралия, е създадена от такива. Вас като ни харесва, който откъдето си иска обратно. Защо нашите не могат да кажат, който не ви харесва и обратно, а трябва да се съобразяваме с тоя, с оня, с трети, с пети. С вас кой се съобразява, бе? Уважаеми дами и господа, или не уважаеми, така може. Кой се съобразява? Никой не се съобразява. Решат, правят хармони, една помина няма. 10 000 човека, 5 000 мигрант. И кой ще си остави детето да учи в среда, в която всяко трето дете е чужденце? Колко от магазините наоколо работят и изкарват прехрана? Как и изкарват тая прехрана, че нашите харманици бягат? А за тях има. Защо в тая нашата държава някой не ми отговори? Българите! Говоря за българите. Не живеят добре и трябва да се чувстват втора категория. Как се заслужавате? Човек, за да го уважават, трябва да се бори за това, което вярва. Като не се бори, просто си го мачкат и си го оставят така на пътеката на историята. Това е от мен. България, уважаеми от мен е господин Борисов. Искам да разберете дали вие, като управител на държавата, властител, ще бъдете цар Иван Шишман, чието царуване България си губи суверенитета. Част по част турците на прелапат, както и сега става лека по лека град Хармали, град Любимец, София, различни квартали. Или ще изиграете ролята на Хан Тервел. Днес е вторият пореден в рамките само на няколко седмици протест, който организирате вие тук в Хармали, и ние безусловно, безрезервно и без всяко съмнение подкрепяме тези протести. Ние казваме заедно с вас, пришълците вън! Тези хора не са добре дошли! Не са добре дошли, защото са различни от нас културно, цивилизационно, исторически и религиозно. И нямат никакво намерение да се вписват в нашите общества. И затова ние настояваме тези центрове и лагери не да бъдат закрит, полуоткрити, не знам какъв си тип, а да бъдат премахнати. И техните обитатели да бъдат върнати там, откъдето са дошли, или обратно на Ердоган. Не ни интересува. Да се оправят. Ние трябва да пазим своята земя, своето отечество, своята родина. И да, уважаеми се граждани и брати българи, тези протести трябва и ще продължават по всяка една форма. От 22 септември 2013 година от трибуната на Народното събрание постоянно, неотклонно и последователно защитава тази наша ясно убедена политическа линия. Когато поставяме въпроса за безнадежната циганска престъпност по страната, казват, абе, има избори, що говорите така. Когато говориме срещу нелегална миграция, казват, ама сега пак има избори, що говорите така. Истината е проста. Проблемите трябва да се решават. Ние по никакъв начин не се опитваме да политизираме този въпрос. Не го политизираме. Вътрешния министър и кмета на София ни обвиниха, че политизираме въпроса с общежитията в Овча Купел. Им казаха ми, политизирайте го вие, махнете тези лагери, хората ще се помни. Това е решението. Вместо един да се оправдава, че други е политизирал, логиката е проста и ясна. Няма нормална държава в Европа. Аз съм проучвал. Специално в Австрия има три големи подобни лагера, по границите. Един е на унгарската граница, откъдето влизат. Тези, които ги хванат, ги държат там, в затворен тип. Осигурили са всички нормални условия на живот, но там, извън населените места, до границата. Другите, които са успяли да се промъкнат, са на другите две граници. На швейцарско-австрийската и на немско-австрийската. Защото българските политици последните 25-6 години са благините от властта и се научиха да имат началници, които да ги командват. Но нека да погледнем каква е самата европейска политика. Тя е тотално сбъркана. Буквално до преди няколко месеца немският канцлер ги канеше на гости в Германия.
Ами като ги кани на гости, да бъде така добър да изпрати Луфтханза да си ги прибира от сирийско-турската граница или от Афганистан или откъдето иска. Защо малка бедна България ще плаща сметката на глупавата сбъркана европейска политика? На онези големи държави, като Франция, като Великобритания, нашата позиция е много ясна и категорична. И аз в този петък, не случайно за трети път, я четох от трибуната на Народното събрание. Първо, всички подобни нелегални имигранти трябва да бъдат изведени от градовете. Извън населените места. Какво предизвика това мое изказване преди няколко дни за пореден път? Помните, че след протеста в Харманли обещаха, че ще закрият този лагер. Само, че се говори нещо друго. Че ще се разширява и ще инвестират още пари в него. Същото се случи в Овча клуба. И други държави не ги желаят и нямат основание да бъдат тук. Обратно, екстрадация от там, откъдето са дошли. Това е решението на въпроса. Второ. Тъй като се оправдават с това, че България се била присъединила към Дъблинското споразумение, което, за съжаление, е факт. И това споразумение е много лошо не само за България, но и за други държави, и като Гърция, и като Сърбия, и така нататък. Какво говори това споразумение? Всички нелегални имигранти, които са регистрирани, влезли са в България и са регистрирани тук, като първа държава от Европейския съюз, ако напуснат България и отидат някъде, могат да ни бъдат върнати. Нашия еврокомисар говореше подобни глупости, че тези хубави хора, ние не трябва да се притесняваме от тях, защото те ще ли да ни решат, забележете, демографския проблем, да ни поправят генофонда и да ни решат проблемите с пазара на труда. Това го казва човека, който ние сме изпратили. Ние, защото ние му плащаме заплатата и получава 25 000 евро за гърба за сметка на всички нас. А сега давам думата на още един народен представител с дълга биография по тази тема. Народен представител, който си навлече правозащитния гняв на всякакви платени от чужди агенти, организации и фондации. Това е народният представител госпожа Ташева. Това не са бежанци, че това е нашествие. Нашествие на мюсюлмани, което ние под външен натиск трябва да посрещнем стената на съществуването на българската армия и сирийския град Алепо. Сирийската война ще свърши. Затова от Турция към България се прехвърлят огромните пълчища на джихадисти, главорези, на всички ония ислемисти, които искаха да разделят Сирия, да си я поделят, да я разкъсат и на нейна територия да направят халифат. Те няма къде да бягат. Те не могат да се върнат в собствените си страни. На нашата страна, на нашата мила родина, е определена ролята да стане социална отходна яма. Да ги събираме тук като в басейн и някак си да ги интегрираме. Последните 200 години или 138 години от съществуването на Третата българска държава. И не само, че ще плащаме суми месечни, които, разбира се, ще му дадат такава икономическа сила на беженеца. Ще го издигнат над живеещите българи, че той ще им стане работодател, началник, господар, рано или късно. Значи, какво става? Подменя се българския държавотворен народ с ганта, истемистата с ган, която наплува от Близки изток. Ако не бъде взето решение, абсолютно всички проникнали в България не през КПП-тата да бъдат обратно експулсирани в Турция, най-вече и в Гърция, да не спираме протеста. Уважаема госпожо Цачева, уважаеми дами и господа депутати, уважаеми министър-председател, граждани в себе и ПП Атака, с тревога и загриженост наблюдаваме поведението на мигрантите от бежанския център, изразяващо се системно неспазване и нарушение на обществения ред в града. Жителите на града са притеснени за собственото си ежедневие и това на своите деца. В човешки проявяваме съчувствие към бежанците, но те са с друг вид и култура, които са в пълно противоречие с българските европейски ценности.
Всеки мигрант има право на социална подкрепа, но е дължен да спазва реда и законите на страната, на чиято територия пребивава. Уважаема госпожо Цачева, уважаеми дами и господа депутати, уважаеми господин министър-председател, гражданите и членовете и симпатизантите на Обединените патриоти, искам първо регистрационно-приемателен център в град Харманли към Държавната агенция за бежанците да се преструктурира изцяло затворен тип и да бъде изнесен на граничната бразда. Прекратяване на обществената поръчка за разширяване на ПЦ Харманли и изграждане на нови центрове за бежанци в страната. Трето, незабавно, още от утре, прекратяване на прасфирмата за охрана на РПЦ Харманли и поеме на охраната от органите Министерство вътрешните работи. Четвърто, да се направи полицейска проверка за нелегално пребиваващи на външни адреси мигранти на територията на град Харманли. Седмо, да се укрепи външната граница с помощ от Европейския съюз. Декларацията, че наключно на своим ракетчон, за мен е бъдещия президент на Република България.